Това не го забравяйте. И така прави нашата вътрешна връзка с възлюбения. Ние говорим с него в безмълвие, в тишина. Любовта е в тишина, няма тук никакви думички, те обичам, бла, бла, но не е романтика от той тип. Мемляна даже казва, имаше една прекрасна поема, не поема, няма някой извадък от поема. Вика са, нещо се случило, нека среща с възлюбения и вика, в момент от таква поема се появи у мене, koja никой не е напишал и не може да я напише. Се прави някоя поема, koja не може да бъде казана с дума. Се прави някоя поема, koja е чиста мистерия, а в същото време много истинска и много конкретна. И живяваш много силно. Обаче не можеш да я обличаш в дума. Така она останува за думите мистерия. Ама само за думите. За мислите останува мистерия. Тая поема. Но она не е мистерия, она е реалност. Реалността е мистерия. Ние мислиме дека мистерията е нещо друго. Не, ова е мистерия. Ние сме во мистерията. Ние седиме, дишиме, ядеме во мистерията. През цялото време. Ние сме жители на една мистерия, ама ние сме скучни жители. На жителите во мистерията им е скучно. А? Какво ги правят? Кива да си играят, да скачат върху некој, да правят нещо, да се осетят дека се живи. Не. Скучаме на овие жители во илузијата. Така им ще дадат нови илузии, нови игри. Игри, ядење, игри дай им. Хлеба и гара, викаат римјаните. Јаш пи весели се. Удоволствен, само карај, да не ти показа ништо. Да, ама не. Не може, не може. Обаче не значи дека трябва да се притесняваш. Или дека трябва да си идиот. Това не значи това. Нема за какво да се притесняваш, просто трябва да живееш кой си ти. Това е всичко, цялата история. Нема кой друг да живееш. Ти си, ако има некој најблизок до тебе, кој е? Познавате се некој по-близок от вас до вас? Ибн Араби затоа казва: всички те обичаат заради себе си. Само аз те обичам заради тебе си. Аллах, он казва: само аз те обичам заради тебе си. Заради тоа кој што си. Само аз те обичам како такъв. Зашто? Само аз те виждам како такъв. Другите не те виждаат. Што ја те обичам, другите те обичаат на ниво на кое општуваш со тях. Што едно општувате како мъж и жена со друг, како, не знам, како некакво одношение. И тие одношения кои се обичат, не се обичат, не. Ама тоа кој казва Ибн Араби, всушност казва дека хората во основа хорската љубов е егоистична. И само Бог може да те обича цялостно. Не? Само Бог може да обича цялостно. Нема жена, нема мъж кој ќе те обича цялостно. Зато никој не те познава цялостно. Дори ти не се познаваш цялостно. Како ќе се обичаш кога не се познаваш?
Абе, се има некој тука, ја си го обичам, не го познавам, но се опитам да видам, тука ли е, ао, сега, тоа е разделена личност веќе, шизофренија. Какво значи да се обичаш? Какво значи да се обичам себе си? Да се приемаме. Да. Добре. Да. До некъде да, така е. Види, защото ако не се приемаш, не приемаш, така ти си любов. Дека ако нема любов, нема съществуващи. Ако не съществува Бог, кој е любов, нема съществуваме ние. Он е твореца на любовта. Само sa любов ја твори любовта. Тоа е Бог. И ние сме всъщност, ние сме част от него. Ние сме любовта. Ако разбереш дека ти си любовта, не ти липса любов, защото ти я излъчваш. Когато ти липса любов, ти липса защото не я излъчваш. Не защото не я получаваш. А не я получаваш, защото не я излъчваш. В момента, когато почнеш да излъчваш любов, любовта отива към теб. Цялата любов от сега до вика, еде от нашите. На подобна вибрация живеят. Ако е некој не е у таа вибрација, он не ја познава любовта, ја нема. Невидима, не съществува. Нема любов. Не? Любовта е тајна. Какво е любовта? Дали тоа се емоции? Ја не би се сложил дека се емоции. Любовта не е емоција. Любовта е твојата същност. Ти си любовта. Тоа не е емоција. Тоа се променя. Емоција се променя. Има многу любов към тебе у еден момент, ама после тоа, да кажем, еден месец, два, три, не колко, после може да те убивам, не? Какво ще стане? Каде е тая любов? Каде е тая отдаденост? Каде изчезна? Човека беше много отдаден. Много любов имаше. Обаче какво му се случи на човека? Каде отиде тая отдаденост? Каде отиде тая любов? Защо отиде? Како можеше да изчезне? Ако беше истинска. Истинската любов е истинска. Значи не изчезва. И не се появява. Всичко, което се появява и изчезва, е преходно. Не нека се сложи. Докато не се възстановим в тая любов, тя пак изчезва за нас. Не, любовта изчезва за малкият човек. Винаги изчезва. Се появява, го докосва, вечността докосва времето. И то трябва да те докосне, за да събуди от тебе копнеш, да се свържеш пак с това нещо. И затова не изживеме изведнъж. И живееш, па се забравяш, па се пак нещо, пак те събужда, па ти имаш нужда, не искаш после да живееш без това нещо. Се навличаш, полека ставаш абсолютно даден на тая влюбеност. Що ако си влюбен у него, значи он те обича. Иначе не може да си влюбен, ако он не те обича. Он те обича и затова си влюбен. Първо е он, винаги. Винаги е Бог, number one.
Он те обича и затоа го обичаш. Не, ја ги измислив ке го обичам. Не, просто си станал со осетлив за неговата љубов и затоа почнеш да обичаш. Гледаш дека непрекъснато има љубов кај нас. Се прашта огромни количини благословија љубов, возлюбено благославя. А грек... Това е също през човешкия А? свят. Това също се случва през човешкия свят. Да. Човешки взаимоотношения. Бог обича през някого. Да, како не? Како не? Обича някого. Да. Защо е част от играта. О, како не? Тој види, он живее во всички по некој начин. У некои хора по-малку, некои хора по-малку се сознателни за него, во тях. А некои се повеќе сознателни. Например, ако медитираш, ако имаш такво осештање, може да станеш повеќе сознателен за Бог. Осещаш неговото присуствие, почнеш да се радиш повеќе на тоа. Тоа најповеќе се радува. Не се радува од материјални удоволствија, не се радува пари, не се радува слава, известност, не искаш ништо. Просто се радуваш на Божјото присуствие и го восмиряваш, благодариш. Едно смирение. Или амбира. И ако ти дае неговото присуствие, он го дава. Ние не знаеме. Кама ние не знаеме, ти знаеш. Ако ни даеш твоето присъствие, значи има причина некоја. Ништо без причина, длабоко, всичко е съвършено кое прави. Възлюбение. Он е съвършен. И нищо не прави без причина. Ама трябва ние да можем да гледаме со неговото зрение. Трябва да станем много близки. Да може да погледнем нашия живот со неговия поглед. А не со поглед на нашата по-нише душа, како вика, его. Него тоа да погледаме со неговиот поглед, не со нашето его. Не себе да се гледаме со егото. Кога се гледаме себе со егото се гледа его. Егото само егото си го гледа. Он не може да види друго. Он е ограничено. А Бог не е ограничен. Он е безкраен, неограничен. А нашето его е ограничено. Поне така го изживява, не? Имаме клаустрофобија. И от таа клаустрофобија се опитваме да се ослободиме од затвора. Да щупиме стените.